слънце. На слънце да има... То по принцип се снима на камера на ръчни настройки, защото трябва да... Всяка дигнеш нагоре към облаците и то... Малко... Ага, е така като го приближа към часовника става. И знамето отгоре. Виж сега това, като го приближиш към... Много хубав кадър е това. Виж, а като го приближиш към прозорец и то като вали на тъмното, на към прозорец се вижда. Знаеш, че гледах един филм. Един отиде да търси един колега фотограф, изчезнал някъде из Хималаите. И? И той снимаше някакъв бял като гепард ли, като тигър ли беше, бял тигър, който се появява много рядко в планета, трябва при особени обстоятелства. И точно когато искаш да го снима това, пусна апарата, която трябваше да го снима и той вика: снимай го бе, снимай го, защо не го снимаш? Той вика: чакай, аз по едно време викам, за кой ги снимам те работи, като стървам момента. Гледай просто, гледай го. И ще ги запомниш така. Вика, аз го имам снимки негови, но по едно време реших да не го снимам повече. Просто да дойда до тук да го гледам и си пуши. И така, ева, не, вика, и те за това издирват от редакцията. И той вика: да, не си ли заслужава? Ей го, да го, това е най-рядко срещаното животно. Нещо като онова, като йетито. Сега се прекарахме с музика, тук спорихме с Бай Тодо. Де това е Тодо? Я ме учи да лапа музика. Е, вот там беше, бе. Не знаеш Тодор с бялата пса. Кажи го, я забрах му фамилията. Той колко визитки ми даде. Аз имена, даже имената не ги отчитам на хората. Имена. Какви сте имена? Какво ти показва това име? То не мога да ти покаже какъв си. Гледаш един Георги, другия Георги, ма те различни Георги. Единия прилича на викинг, другия прилича на прабългарин. Аз така. И какво са? Има други Георги, който прилича на гей. Е, виж тази къща, това е лицето на Троян и на България. Трябва да се направи един етър. Е, така да бъде тия. Тия старите сгради, какво ми правят изолации? Ми направи да прилича на такова, тя цяла България трябва да си един етър. Да знаят, че тук не сме тръгвали да се развиваме като тях. Те викат, ние сме се развили еди как си. Ма вие сте много в грешна посока. Ние не сме тръгвали да се развиваме и не сме сбъркали. Нали тъй? Да се развиваш. То за да се развиваш, трябва да се навиеш първо. Аз тук изнасям някакви речи. Какво ме тази? Има ли който си? Аз мисля да се обърна. Не знам, аз си говоря просто да се разтоваря, по което искам аз. Аз ще се обърна и така. И аз малко ще дигни там чантата да не парзалям. Ако може да се види то кадър зад Троян, сърцето на Балкана. Така. Да, аз не съм от Троян, ама се правя на троянчене. Ма какво се правя на троянчене? Просто ми харесва тук и това е. И много говорим, па няма музика. Много съм се прегърбил нещо. Прегърбите,
такава мъка. Има в народната музика. Тук, що няма в троянския край народна музика? Ти забелязвала си, че няма, нещо... Няма типична народна. Няма типична троянска народна музика. На Никола Ганчев кавалджията има едно, се казва троянски опас. И само това знае, че нещо троянско. Но на пазара срещнах един човек, който ми каза, че имал някакви автентични песни и му помоли да му ида на гости. Записах му имената. Вика, аз идвам всеки четвъртък. Ако не мога, ма намериш... Желязна ли? Желязна? Ми, не. От къде беше тук? От Лумец, майка, да? Лумец, Желязна, Дворима. Ама защо толкова време свира на центъра и никой от троян не дойде да каже, имам примерно една тетрадка с бабини песни? Имат много, обаче не ги дават, не знам какво. Еми, добре бе, ще я платим. Ай, е сега в клипа го казвам на целия троян. Плащам ли си за народна музика, защото това наистина си заслужава да плати. Една американка идва, изкупува стари плочи, изкупува, ходи по бабички. Направи се голям музикален архив. Чакай го спъртах.